Здравейте, приятели! Днес ще говорим за нещо наистина невероятно. Тръмп Койн. Този мим койн предизвика истинска сензация в света на криптовалутите. Независимо дали харесвате Доналд Тръмп или не можете да отречете, че той е майстор в монетизацията на собственото си име. Нека да започваме. Доналд Тръмп и неговата бизнес гениалност. Тръмп е бизнесмен и според мнозина изключително добър в това. Той безспорно е маркетингов гений, който винаги успява да бъде в центъра на вниманието. Forbes оценява неговото нетно богатство на около скромните 6,7 милиарда долара. Но това може да е още повече, благодарение на мимкоин индустрията, благодарение на крипто. Само заради притежанието на толкова много мимкоини, както Тръмп и свързаните с него страни, неговото богатство буквално се е увеличило няколко пъти за последните 48 часа. Как постигна това? Със следване на прост план и използване на името си. Погледнете неговите бизнеси. Trump Towers, Trump Hotels, Trump Steaks, дори Trump International Golf Club в Дубай. Това показва колко успешно той капитализира върху собствената си марка. Официалното пускане на Тръмп Койн на 17 януари. Доналд Тръмп обяви, че стартира нов мимкоин чрез социалните мрежи. Twitter е сегашното X и Truth Social. Съобщението гласеше: моят нов официален Тръмп мимкоин е тук. Време е да отпразнуваме всичко, за което се борим. Победата. Fight, fight, fight. Монетата се появи с изображение на президента, вдигнал юмрук, знак на предизвикателство. Само за няколко часа пазарната капитализация на Тръмп Койн достигна митичния статус на еднорог. 1 милиард долара. В следващи часове стойността капитализацията скочи до 10 милиарда. Представете ли се? 10 милиарда долара. В сравнение с други мимкоини, Dogecoin достигна 10 цифрена оценка, 10 цифрена сума за 1487 дни. Малко статистика. По-новите мимкоини като Peanuts, Pepe се справиха по-бързо. Съответно за 11 и 19 дни. Но Тръмп Койн, той направи това само за няколко часа. Това е истинска сензация. Това е сензация. Нека да погледнем малко по-скучната част. Токеномика на Тръмп Койн. Общото предлагане на Тръмп Койн е 1 милиард токена. От тях 200 милиона са достъпни още на първия ден, а останалите ще бъдат освободени в следващите 3 години. Ето разпределението. 10% ликвидност, 10% за публично разпространение. Но тук е една много важна точка. 80% са запазени за компанията на Тръмп. SICK Digital, както и за създателите и други свързани лица. Там можем да гадаем. Ванс, Мъск, деца и така нататък. Влияние върху криптопазара. Пускането на Тръмп Койн е огромен, повтарям, момент за криптоиндустрията. Президентът на САЩ вече е част от този нов дигитален свят, което може да доведе до нова вълна от знаменитости и компании, които ще пуснат собствени токени. Представете ли се? Apple Coin, Amazon Coin, Facebook Coin, Uber, Netflix. Възможности са безкрайни. Но
Това крие рискове. Нека не забравяме, че Trump Coin е просто мим монета. Какво означава това? Това означава, че тя няма реална функционалност и стойност и се базира изцяло на спекулации. Ако планирате да инвестирате, внимавайте и не рискувайте никога повече, отколкото може да се позволите да загубите. Повтарям, това е мим коин. А както знаем, мим коин казиното предоставя възможност за бързи печалби, но и винаги има опасности и то огромни. Trump Coin е доказателство, живото доказателство, че криптоиндустрията става все по-глобална и влиятелна. Независимо дали планирате да инвестирате или просто да следите развитието, бъдете винаги информирани и предпазливи. Ако това видео ви е било полезно, не забравяйте да се абонирате за канала, да ударите звънеца за известия. Ако имате коментари, оставете, моля, долу в секцията. Благодаря и до следващия път.